Високопланинският комплекс Белмекен е разположен на плато с 2050 метра над морска височина между планините Родопи и Рила. От летище София придвижването е бързо и удобно с автомобилен транспорт, какъвто базата предоставя. По-голямата част от 140 км маршрут е магистрала и първокласен път. Преди комплекса пътят минава покрай невероятния язовир Белмекен, най-високото подобно съоръжение с насипна язовирна стена на Балканския полуостров. Германската демократична република инвестира в строителството и след откриването на комплекса през 1968 година ползва базата за подготовка на немски спортисти 20 години до края на 80-те. В началото на настоящия век базата е напълно модернизирана и реконструирана. Хотелът с 275 места е с категория 2 звезди и се състои от 3 корпуса. Топла връзка свързва основните сгради и спортните зали. Защото високопланинската база е на 2000 метра. Това е едно перфектно място за спортисти да си свършат работа това, за което са дошли. Храненето се извършва в ресторант Две звезди с 170 места. Свободното време спортистите могат да използват кафе-бар с 64 места на закрито. Комплексът за биатлон разполага с 2 стрелбища с 10 коридора за стрелба на разстояние 50 метра до мишените. Белмекен е родовен домакин на състезание по летен биатлон. През зимата трасетата се използват и за ски бягане, което е подходящо за подобряване физическата форма на почти всички спортисти. Атлетите са подсигурени с 60 чифта чисто нови ски. Белмекен влияе особено добре върху спортната форма на състезателите. Всички знаете, високото надморско равнище оказва влияние върху състава на кръвта. Ние от българския национален отбор винаги правим по 2-3 лагера на година на високо, тук на Белмекен. Посещава се от много велики спортисти. Олейнар Бьорндален от Норвегия, Свенсен от Норвегия също. Това са световно известни имена в нашия спорт. Височината от 1800 до 2100 метра, на която се намират отделните съоръжения на Белмекен, се смята за най-добра за подготовка на спортистите. Добрите резултати идват, когато тази високопланинска подготовка се проведе 15 или 30 дни преди състезанието.
Меня зовут Пуцко Александр Владимирович, я старший тренер. Казвам се Александър Владимирович Пуцко и съм старши тренер на украинския национален отбор по ски бягане. Довел съм тук 10 човека, които се готвят за зимните олимпийски игри в Сочи. За момента сме много доволни от подготовката си тук. На първо място високата надморска височина, а на следващо снежната покривка. Гребната база на язовир Белмекен е с обща площ 2300 квадратни метра. Тя включва хангари и пристани за лодките, съблекални и санитарни възли, които естествено през снежните месеци не се ползват. Покритият гребен тренажор с обща площ 420 квадратни метра е ремонтиран основно през 2010 година. В основната сграда на високопланински спортен комплекс Белмекен гребците тренират на гребни ергометри. Здравейте, я Александър Александров. Здравейте, аз съм Александър Александров, състезател от националния отбор по гребане на Азербайджан. Това е моят отбор. Ние тренираме тук от 2012 или 2011, базата ни дава всичко, от което се нуждаем. Има добра височина, която много ни помага. Которая нам помогает очень много. И зал, спортзал, достаточно комфортно. Спортните зали са много удобни. Има всичко необходимо за пълноценна подготовка. Залата по вдигане на тежести може да се използва както за специализирана подготовка на тежкоатлети, така и за обща физическа подготовка на всички видове спорт. Оборудване е с 7 броя подиуми, 4 броя лежанки, 7 комплекта штанги Елейко, шведска стена. Залата за спортни игри е с размери 53 метра на 24 метра на 7,5 метра височина. Предназначена е за волейбол, баскетбол, хандбал, лека атлетика, спортна и художествена гимнастика, футбол в зала, тенис в зала, бадминтон. Тя е предпочитано място през зимата, когато външното футболно игрище с размери 100 на 60 метра и лекоатлетическата писта с дължина 400 метра с 5 коридора са покрити с сняг. Покритият плувен басейн е с размери 25 метра на 12,5 метра и разполага с 5 коридора. Предназначен е за тренировки по плуване, водна топка, синхронно плуване. Защо избрахме вашата база? Гледахме много бази, но най-добрата и най-достъпна в финансово отношение се оказа вашата. Басейнът е оборудван с всички необходими съоръжения за провеждане на тренировъчен процес. Поддържа се постоянна температура от 27 градуса. Непосредствено до него е сауна. Работя за плувен клуб ПАО. Дойдохме за пръв път тук през септември 2004 година. Така че използваме базата от 8-9 години. Много сме доволни от условията, от залите, от басейна на Белмекен. Залата по борба и боксовата зала може да се използват също от почти всички бойни спортове. Джудо, самбо, карате. Оборудвани са с новите пихи, рингове, стенни възглавници, чували, круши и татамита. Фитнес-залата на Белмекен е с размери 22 метра на 11 метра. Оборудвана е с най-новите уреди за фитнес на фирма Cibex. Съоръженията са подбрани след допитване за нуждите на отделните спортни федерации.
Белмекен има и отделна зала за обща физическа подготовка, оборудвана с тренажори. Медицинският център включва медицински кабинет, оборудвани са масажни кабинети с кушетки за масажи, с най-новите уреди за физиотерапия и кабинет за подводен масаж Тангентор. Уникалните климат и природа, безопасната околна среда, чистият въздух и надморската височина правят Белмекен предпочитано място за подготовка на спортисти от цял свят. Белмекен работи през цялата година, предлага условия и за обикновени туристи и любители на природата.